Здравейте! Само след 2 седмици пристигна тример за подстригване Prytek. Много ефтина машинка от Banggood. Струва само $10 от Crazy Sale. В твърда картонена кутия е. Момент само да я отворя, защото се отваря плътно. Ето представлява вътре. Значи има лубрикант за смазване. Това е адаптер, който позволява да зареждате машинката или да ползвате направо от електрическата мрежа. Това е стойка, на която се поставя машинката и се зарежда. Ето тук се поставя машинката, а тук се слага кабелът за зареждане. Всичко е от бял гланц и е много красиво. Ето машинката. Машинката е тежка, доста. Много стилно изработена. Ето, само че не мога да веря. Ето, това е индикатор за зареждане. Ето така работи. Изглежда много добре. И се слага да се зарежда, ето така. Наистина изглежда много стилна. Има няколко приставки. 3 мм, 6 мм и 9 мм. Ето 9. Не знам дали се вижда. 9 мм. 6 мм и 3 мм. Също така има и четка, няма да я вадя. Тя е за почистване на машинката. Ето 3 мм, 6 мм и 9 мм. Също така има и кутийка с опътване. Ето, Prytek PR1288 на различни езици. Надявам се да съм доволен след като я пробвам. Това беше от мен. Чао!